Знаете ли, че математиката е език? Да, да, език, с който да комуникираме идеи. Специфичното на математиката е, че идеята на математиката е да бъде точен език. На нея говорят инженерите и архитектите, за да са сигурни, че машините и сградите, които те са проектирали, ще станат по начина, по който трябва. Когато много хора вършат една и съща работа, е необходимо да се изработи език, който да помага да се разбират хората. Може би сте чували историята за Вавилонската кула, когато хората са решили вместо да се разпръснат по земята и да я населят, както Господ е заповядал, да останат на едно място и да си изградят кула, която да е висока до небесата, за да може да се помни тяхното име. Но това, което се случва там, е, че Господ разбърква езика им и те не могат да общуват помежду си, за да направят великото дело, което са решили. И с така им се разпада работата и не успяват да изградят голямата кула. Затова, когато човек тръгва да прави нещо с други хора, е хубаво да общува с тях на един език, за да може цялото нещо да се случи. Математиката е един от многото езици, с които разполагаме. Даже в български език всяка професия си има определени жаргони, които помагат на хората вътре в тази професия да общуват по-добре помежду си. Най-добре ще видите това, като отворите един амбулаторен лист от доктора, след като сте ходили да ви прегледа гърлото. И там пише нещо от сорта на подути лези на ломбалните неща. Говоря глупости в момента, защото не знам точния език на докторите, но звучи по някакъв такъв странен начин. Има отгоре, пише анамнеза, и анамнезата е това, което доктора вижда, което може да се измери, да го види, да го преслуша, и той трябва, като го види, да го опише по прецизен начин, за да може, когато ти отидеш с този амбулаторен лист на друг доктор, другия доктор да му е ясно за какво става дума. По същия начин математиката е език. И математиката дори е система от езици. Тя не е един език, тя е система от езици. Математиката е система от езици, която помага за точна комуникация. И както всеки език, математиката си има различни части на речта. В български език имаме думи и изречения. Тук ще напишем български. В българския имаме първо букви. После имаме думи. После имаме изречения. В математиката имаме цифри. Грозно го написах. В математиката имаме цифри, числа, изрази. В български език имаме, всъщност тук ще напиша прости изречения и сложни изречения, съставни изречения. При математиката еквивалента на съставното изречение е отношение. В български език имаме пунктуация, в математиката имаме скоби.
В български език имаме глаголи. В математиката имаме действия. По друг начин казано, операции. Горе-долу характеристиките на езика ги има и в математиката. И сега ще дадем някакъв пример за букви от математиката. Ето букви. Значи буквите в български език. А, Б, Н, Р. Цифрите в математиката. 1, 3, 5, 9. Цифрите са тези от 1 до 9 плюс 0. Думи в български език. Ябълка. Маса. Компютър. Думите в математиката или по-скоро числата. 3, 5, 11, 37. Вижте уловката. Тук горе съм казал, че 3 и 5 са цифри, а тук долу съм казал, че 3 и 5 са числа. 3 и 5 са едновременно и цифри, и числа. Цифрите от 1 до 9 могат да се разглеждат и като числа, и като цифри. Когато ги разглеждаме като думи в изречения, те са числа. Когато вземем числото 375, примерно, и говорим само за най-задната цифра, тогава ги разглеждаме като цифри. Изреченията в български език. Изречения. Седнах на масата. Взех ябълката. Значи ние взимаме едно изречение, обикновено има съществително и глагол. Когато съществителното е в изречение и той извършва действието, се нарича подлог. Когато, всъщност аз подчертах, показах грешно, съществителното, всъщност случая, което не се вижда, е аз. То не се вижда. То се подразбира, че е там. Това е подлогът. Подлог. Той извършва действието. Аз извършвам действието. Аз седнах на масата. Седнах е сказуемо, което значи глагол, действие в на главният, как се казва. Когато е, глаголът е част от изречението, се нарича сказуемо. В случая това пак е сказуемо, а пък тук пак има едно аз, което се подразбира. Едно изрече, един израз от математиката. Сега това, което пропуснах да кажа, е, че в математиката също може да се използват букви. Така че тук също имаме част от математиката и букви. Буквите с тях. Те са някакви променливи, неизвестни или просто някакви неща, които не искаме в момента да ги назоваваме. Обикновено са английски букви. Латински, на латиница. А, Б, Д, X, Y, Z. Като бяхме малки, се казваше X, Y, Z. Сега не знам дали се казва X, Y, Z или X, Y, Z. Пак си останал отпреди. И така, един израз математически е примерно 3 плюс 4. Това е израз. И като казвам, че израз, понякога няма нужда да изчисляваме този израз, защото той си е красив сам по себе си и може да ни върши някаква полза по този начин и да няма нужда да го изчислявам, че е 7. Да, 7 е. И когато преподавах математика, моите ученици много искаха, като им покажа един израз, те веднага дигаха ръка. Искам да кажа отговора, но
не ме интересува отговора в този случай и няма нужда да, да видим какъв е отговора. Това е израз. Все едно да ви кажа едно изречение и вие да ми кажете, искам да кажа отговор. Примерно да кажа, аз си купих мляко от магазина и вие да ми кажете, искам да кажа отговора. Че аз не съм задал въпрос, какво, за какво да ми кажеш отговор, като няма въпрос. Това е просто информация, която получаваш в този момент. Друг начин, друг израз, примерно 4 хикс плюс y е равно на 7. Това е вече, само че връщам назад, няма да има равенство тук. Това ще е просто изречение. Просто изречение означава да има само подук изказуемо и да няма допълнение. Или по-скоро в математическия, просто искам да е по-прост израза. Да няма равенство. Така, друг израз. Купих си 3, айде да не само с 3 и 4. Купих си 5 ябълки плюс 2 круши. Това е израз. И няма какво да му изчисляваме. Просто имам 5 ябълки и 2 круши. Още не сме задали въпрос, така че какво ще изчисляваме на израз, когато нямаме въпрос? Винаги изразът е свързан с въпрос. И понякога съм виждал задача, в която има някакви изрази, учениците се опитват да решават. Гледам си дали записа. Учениците се опитват да решават задачата, да изчисляват задачата, да намират отговора, без да са прочели в условието какво се търси в тази задача. И не във всички задачи се търси отговора. И не във всички задачи се търси решението на дадения израз. Понякога трябва да кажеш този израз, да прецениш какъв вид израз е. Понякога трябва да прецениш този израз, как да го преобразуваш по хитър начин, че да се получи друг израз и да прецениш дали два израза, които са представени по различен начин, са еквивалентни или равни, или дали може от единия да се преобразува другия. И не винаги има нужда от изчисляването на даден израз. И следващото, което сложно изречение, значи всъщност ето тук това е сложно изречение, затова аз ще изтрия масата, защото тя прави сложно изречение. Искам да е просто изречение. Всъщност не, грешка. То си е просто изречение. Всъщност тук, понеже по-български съм забравил да си напиша домашното и да видя какво бяха сложните и съставните изречения, имайте едно на ум, че не си го спомням точно и може да съм го сбъркал. Едно изречение е изречение, когато има глагол в него. Разбираш? Или глагола или се подразбира, или не се подразбира. Така че, когато съм седнал на масата, ако има само един глагол вътре в изречението, би трябвало това да е просто изречение, а когато има два глагола, тогава е сложно изречение. Те се съединяват с съюз, с запетайки се разделят. В скоби може да е едното изречение, едното да е вмъкнато в другото, т.е. главното изречение да е цялото изречение, но по средата да има вмъкнато подчинено изречение, подчинено изречение. И сега ще направя едно изречение, ще напиша, което в моята глава е съставно, но вие ще си го проверите, като разберете като си прочетете какво значи съставно изречение, ще прочетеме, после ще видим дали моето наистина е съставно. Съставно изречение. Така. Аз седнах
на масата, която стоеше на пода. Ще подчертая глаголите. Седнах, стоеше. Това е подлогът на едното изречение. Така, тук хитростта на второто изречение е, че има едно която. И всъщност подлогът на второто изречение е която. Това е подлог. Разбира се, всичко едно на ум. Дали наистина съм прав, това ще си го проверите. Даже може да ми напишете в коментарите, ако съм сбъркал. Така, това е сказуемо пак на второто изречение. Ако не ме лъже паметта, това долното е подчинено изречение, защото то не може да стои самостоятелно. Ако аз го извадя това изречение самостоятелно, примерно, взема, че го копирам и го сложа тук, която стоеше на пода. Няма смисъл, защото това какво е която, откъде идва, това какво е тук, откъде идва, как се получи, не знам. Затова това изречение е подчинено. То не може да съществува самостоятелно. Трябва му предното изречение, което е главното изречение, за да може да това да съществува. В този израз масата е допълнение. И сега представете си, че говорим на български език. И аз казвам на някой, седни на масата. И той казва, на коя маса да седна? В този случай масата се явява неизвестното. Ами, седни на масата, която е във ъгъла. И тогава нещата са полуматематично, полу на български написани. Изглежда така. Седни на хикс. С удивително, защото това е заповедно изречение. На коя хикс? Значи слагаме, защото това е диалог. Седни на хикс, на коя хикс? И отговор е на хикс, която е въгъла. Защото изглежда има друга маса, която не е въгъла, а пък има една маса въгъла и говориме за масата, която е въгъла. И той казва, аха, значи хикс се замества с обяснението хикс, която е въгъла. Или по друг начин казано, масата, която е въгъла. И тогава човек, това ние си го правим без да знаем математика, човек си казва, аха, когато той ми казва седни на хикс, той има предвид седни на масата, която е въгъла. И изразът всъщност, това е еквивалентно на седни на масата, която е въгъла. Ето къде още го напиша. Която е въгъла. Един пример за това как намирането на неизвестни присъства всеки ден в нашия език и ние въобще не го осъзнаваме, че то е същото нещо, като задачите за намиране на неизвестни.
В езика на известните се наричат местоимения. Лични местоимения и какви бяха другите. Другите не си спомням какви бяха. Но това са който, която, които, той, тя, то, онова, това. Когато имате онова, това, в изречението все едно имате неизвестно. Но неизвестно не е правилно, защото то понякога е известно, но ние мислим за него по-скоро, че не искаме да го повтаряме и затова го казваме която. Иначе ще стане, примерно седи на масата, на коя маса? Масата, масата въгъла. И малко така става странно. И затова казваме която. Която е неизвестно. Или местоимение. Така, връщаме се назад. Също, тук е едно ново. Може и това да не съм прав. Дали това е местоимение? Може да не е местоимение. Така че също си го проверете. Сега да видим някакъв израз със съставно изречение в математиката. Това ще го изтрия, че не ми трябва. И ето тук ще напиша, защото искам да е на същото място. Пишеме отношение. Какво написахме по-нагоре? Че имаме съставни изречения, които са отношения. И примерно казваме, че отношение пишеме. Отношения. Отношение. Горе писахме 3 плюс 4. Сега ще напишеме 3 плюс 4 се отнася като равно, т.е. то не казваме се отнася, а е същото като 7. Равно означава същото като. Примерно, две деца се срещат, запознават се. Едното казва аз съм на 9 и другото казва и аз съм на 9. Значи има равенство между годините на едното дете и годините на другото дете. Това е равенство. Това е отношението равенство. Обаче ако двете деца са, едното е на 14, а другото е на 7, да речеме, казват, този, който е на 14 е по-голям от този, който е на 7. И тук някои хора правят грешка, когато разсъждават по принцип, че когато на някой числото му е по-голямо, все едно човекът е по-стойностен, по-добър, по-интересен, по-ценен, което не винаги е така и не правете тази грешка да разсъждавате за хората спрямо техните числа. Единият е по-дебел, единият е по-тънък, единият е по-як, единият е по-бърз. И понякога ние се впускаме в сравнение с другите хора, което не е никак полезно. Математиката е много хубаво нещо, но трябва да се използва правилно за правилните неща. Не е правилно да се сравняваме спрямо числените си стойности с другите хора. Не е правилно да се сравняваме дали сме по-добри, дали сме по-лоши, по-глупави, по-умни с другите хора. Най-малкото, защото тези неща, като кажем по-умни, по-добри, те са малко такива относително неясни представи. Или той има двойка, той има четворка, той има шестица, значи е по... този с шестицата е по-умен от този с двойката. Аз съм виждал много деца, които имат двойки и са умни. И не е проблема дали са умни или не, просто системата, тази тяхна интелигентност, която те имат, тя е така съставена училищната система, че тя не може да ги оцени и затова тя оценява този вид, примерно оценява колко разбираш по математика, което не е показателно за колко си стойностен човек. Така, значи говорихме за отношенията. Има и други видове отношения, тези за сега ще ги пуснем тези. Може би, ето още едно отношение, че броят на ябълките към броят на крушите се отнася като 5 към 4. Това е друг вид отношение. И понякога в някакви задачи или в реалния живот ние имаме дадено някакво отношение и трябва да намериме колко са ябълките или колко са крушите. Нека да вземем един израз. Взимам си един израз 3 плюс 4.
3 плюс 4. Това е пример. 3 плюс 4, някакъв си израз. И ако ще каже, се дигне ръка и ще каже, може ли да го изчисля, това прави 7. И аз ще кажа, не, аз пък не искам да го изчислявам, искам да си поиграя с него. Много ми е интересен този израз, какво може да се направи и докъде може да се стигне с него. Какво може да направим с него? Ами, аз бих искал този израз да го просто ще поиграя малко, ще го преобразувам, да видя какво ще стане. Това е моят израз. Значи ще го преобразувам и искам да изразя четворката като 3 плюс 1. И ще напиша 3 плюс 3 плюс 1. Значи това нещо, 3 плюс 4, е същото като, значи равенство, щом има, значи същото като 3 плюс 3 плюс 1. Добре. Ми, що аз пък искаме тая единичка да я сложа тук? Вижте, че огради заедно с плюсчето. В случая и без плюсчето и с плюсчето им няма значение, но ако беше минус единичка, щеше да има значение и затова в изразите, когато е в някакъв израз, думичката върви с знака пред нея, дали е минус или плюс. Така че аз съм заградил и плюсчето и заедно с него аз ще сложа единичката тук. И става 3 плюс 3 плюс 1 плюс 3. Така. И намерих начин да направя симетрична този израз, да го направя симетричен. И в момента си играя. Вижте, тук никой не ми е казал реши задачата, колко са кравите в обора, колко, за колко време тръбата напълва басейна. Никой не ми е казал нищо. Аз просто се забавлявам с този израз да видя какво мога да направя с него. И то използвам изключително само елементарни действия. Събиране и изваждане. Дори тук няма да използвам никакви умножения и деления. 3 плюс 1 плюс 3. Ами, една тройка, трито, 3, не мога ли да го представя като 4 минус 1? И да го заместя тук, и да го заместя и тук. Айде да видим какво ще стане. Замествам 3 с 4 плюс 1 и става 4 минус 1. 4 минус 1 плюс 3. Значи, тук. Не, това беше грешно. Защо го написах така? Няма плюс 3. Има плюс 1, после плюс, пак тук също е 4 минус 1. 4 минус 1. Всички единички, какво да ги правиме? Ами, е тази единичка и е тази единичка. Ще ги унищожа. Шат! Шат! Защото 1 минус 1 е равно на 0. И затова ги унищожавам. И се получава, че 4 минус 1 плюс 3, не плюс 3, пак грешка. От тук 4 взимаме. 4. Тоест израза се преобразува в това. Само че аз ще си го напиша по друг начин. Ще напиша 3 плюс 1 плюс 3 е равно на 4 минус 1 плюс 4. Какво ще стане, ако аз изразя четворката, ако 4 е равно на 5 минус 1? И ги заместя тук. Заместя тук и заместя тук. Какво ли ще се получи? Ще се получи, че е... Значи, направо си пише едно равно тук и едно равно тук. Че 5 минус 1 минус 1 плюс 4 минус 1.
всички тези единички, които са минус 1, минус 1, минус 1, те правят, само че вижте, пак грешка направих, тук трябва да е 5 минус 1. Тези всичките минус 1, минус 1, минус 1 ги събирам и става минус 3. И получаваме, че 5 минус 3 минус, не, плюс 5. И излиза, че 3 плюс 4 е равно на, не, няма оттам да тръгвам, а че 3 плюс 1 плюс 3, 3 плюс 1 плюс 3 е равно на 4 минус 1 плюс 4 е равно на 5 минус 3 плюс 5. А не мога ли да изразя петицата като 5 да е равно на 6 минус 1? А това ще си го оградя. А трябва да го знаем, че е тук. Оп. Така, ето тук. И тук ще изразя петицата като 6 минус 1. Значи 5 минус 3 плюс 5 е равно на 6 минус 1 минус 3 плюс 6 минус 1. И пак ще събера всичките отрицателни. Минус 1, минус 3, минус 1. Понеже всички са отрицателни, пише знак минус и просто си събирам цифрите. И се получава, че това е равно на 6 минус 1 и 3, 4, 1, 5. 6 минус 5 плюс 6. Ами ако изразя, че 6 е равно на 7 минус 1, какво ще се получи? Ще се получи, че 6 минус 5 плюс 6 е равно на 7 минус 1 плюс минус. Не е плюс. Минус 5 плюс 7 минус 1. И пак отрицателните си ги събирам на едно място и се получава, че е 7 минус 1 и 5 е 6 и 1 е 7. 7 минус 7 плюс 7. Излиза, че 3 плюс 1 плюс 3 е равно на 4 минус 1 плюс 4 е равно на 5 минус 3 плюс 5 е равно на 6 минус 5 плюс 6 е равно на 7 минус 7 плюс 7. Ха! И какво ли ще стане, ако продължим нататъка? Защото вижте, тук всъщност да провериме дали е така. 6 минус 5 е 1, плюс 6 е 7. Значи това е вярно. Това е седмица. 7 минус 7 е 0, плюс 7 пак е 7. А какво ли ще стане, ако седмицата я изразиме като 8 минус 1? И се получава, че 7 минус 7 плюс 7 е равно на 8 минус 1 минус 7 плюс 7. Замествам, опа, плюс 8 минус 1. Замествам само тези две седмици и средната си оставям. Защото търся шаблона. Искам да видя как се променят крайните цифри. Вижте как крайните цифри се увеличават с 1. А пък средните се увеличават с 2. И да видим какво се получава, че ако събера всичките отрицателни на едно място, ще се получи, че 8 минус 9 плюс 8. Пак ли се получи така, че външните се увеличиха с 1, а вътрешните се увеличи с 2? Значи, ето, тая седмичка стана девятка, тая седмица стана осмица и тая седмица стана осмица. И мога да продължа така нататъка, което в момента няма да го правя, за да не става излишно голямо видеото, но тук в момента това, което правихме, е единствено преобразувахме израза. Ние не сме изчислявали нищо.
по същия начин, както човек може да каже на български език нещо, което да го каже по 2, 3, 4, 5 различни начина. Едно и също нещо да кажеш по 2, 3, 4, 5 различни начина. Така че, току-що видяхме някаква закономерност в числата, как можем да си поиграем с тях и да ги преобразуваме, без да е нужно да намираме някакъв отговор. Ние просто си сътворихме наша си задача. Можем после, след това нещо, да сътвориме наша си собствена задача. Само да погледна аз моите записки. Да, сега ще си измислиме наша задача. Аз така си измислях задачи преди. Сега ще използваме не само плюс и минус и различни видове изрази. Измислям задача. Когато трябваше да давам задачи на моите ученици, да разбера доколко те разбират приоритет на операциите, когато има скоби, изрази, умножение, деление, аз подхождах последния начин. Казвам си, аз искам отговорът да е 3, примерно. И почвам, ето слагам си една тройка и си викам, какво да направя с тази тройка, какво да добавя и да махна, така че тази тройка да си остане тройка и това да не променя нищо. И мога да добавя 4 и да махна 4. Значи 3 плюс 4 минус 4. Измислям си задача. Сега искам тази четворка и тройка да ги поразбъркам малко, за да стане нещо друго. И примерно тези двете ще си ги събера. Ама играя си. Не знам какво ще стане накрая. Пробвам. Тези двете ще ги събера и ще се получи 7 минус 4. А не мога ли 7 да го представя като дроб, като обикновена дроб или като разделяне на две числа? По друг начин казано, частно на две числа. Когато чуете думичката частно, означава, че това е резултатът от делението на две числа. 7 на какво е равно? 7 е равно на 35 делено на 5. И аз си пиша 35 пети минус 4. Това все още не е достатъчно сложна задача, за да я давам на някого. Трябва още да я преобразувам. Това е равно, 35 мога да го представя като сбор на две числа. Примерно 29, айде няма да е 29, а ще е 30, защото търся числа, които поне едното да мога да го и него да го представя като деление на две числа. 30 плюс, айде 40, 40 минус 5 върху 5 минус 4. Тук си го продължаваме надолу. Значи 40. Нарочно си го преписам, за да когато ми я пред очите по-близо до където пиша, аз мога по-малко да направя грешка. Ако си го оставя там и постоянно се връщам насам, може да объркам. Така, 40 как мога да го представя? 40 мога да го представя като 200 делено на 5. 200 делено на 5 минус 5 върху 5 минус 4. Така, аз това не го предвидих, но всъщност се случи нещо интересно тук. Аз сега мога да извадя 5 пред скоби, защото имам 200 делено на 5 минус 5, само че тук проблема е, че това 5 е той е делител, а не е, как да го кажа, не е отпред, не е като делимо. Но ще си представя 200 като 5 по нещо си.
Не, няма, няма да го правя така, защото ще всъщност, ако продължа, ще стигна до този момент и всъщност няма да имам задача. Затова може да го оставя така. 200 делено на 5 минус 5 минус 4 и ето ви една задача, която може да има на тест. 200 делено на 5 минус 5 върху 5 минус 4 е равно. И да видим, нали, как да подходи ученика, за да реши тази задача. Ами първо ще реши делението. После ще реши това в скобите. А къде са скобите? Тук всъщност, когато имаме дробна черта, все едно имаме скоби. Това, този израз е в скоби. Това трябва да помните. Дробната черта показва, че изразът, който отгоре, е все едно заграден в скоби. Не е самостоятелен, не са всяко за себе си. Но аз мога да си поиграя малко, че сега се сетих в нещо друго да направя. Мога този израз, т.е. преди още да съм измислил задачата, още измислям задачата, все едно връщам се назад, не съм я измислил още. Този израз ще го представя като разлика на две дроби. Т.е. едната дроба е 200 делено на 5 върху 5, а другата дроба е минус 5 пети. Минус 4. И всъщност, ето друга задача. Това нещо прави едно. Тоест, изразът става... А тук ще го напиша на... Тук ще го напиша. 200 делено на 5 върху 5 минус 1 минус 4 е равно на 200 делено... Айде, де. 200 делено на 5 върху 5 минус 5. И това ми е втората задача. Тя е същата като първата, но малко по-различна. И така мога да си измислям задачи, както си искам, и да си правя всякакви преобразования. За какво и как може да използваме тези преобразования, може би ще има друго видео. Това беше като старт. Да разберете, че математиката е език, с който ние комуникираме определени идеи или информация. Като казвам комуникираме, имам предвид, че се опитваме по възможно най-точния начин да представим информацията, така че отсрещния човек, като вземе информацията, да може предвидимо да свърши определена работа, а не да се окаже, че не ни е разбрал и че трябва, примерно, машината, която е направил, вместо да е такава, той е направил толкова голяма и тя, примерно, е двигател на кола и се оказва, че той не може да влезе вътре в колата, защото човекът не е разбрал правилно инструкциите на инженера, който е проектирал този двигател. Това беше от мен. Сега мисля за няколко дена да пусна поредица такива видеа, свързани с математиката, ако ви е интересно. Следете канала близките две седмици и в последствие, ако има интерес, всички неща, свързани с математиката, може да ги отделя в отделен канал и да си има канал само за математика. Успех! Забавлявайте се с математиката, тя не е трудна, не е сложна. Проблемът е, че когато човек предварително е решил, че той не става за математиката, и тогава идва трудността. Но виждате, че математиката се гради на събиране, изваждане, умножение, деление. Гради се на това, че тя си е като един език, който си има своите думички, има си глаголи, има си съществителни, има си изречения. И това, което ни трябва, е да научим този език.